В месеца на похода на книгите Красимира Дуковска представя пред ученици на Средно училище Васил Левски книгата си «Дякона още е жив». Книга, която ще ви преведе неусетно през живота на апостола. Под формата на игра ще минете по неговите стъпки и ще съпреживеете делата му. Накрая на повечето глави има въпрос и избор на отговор. Всеки от предложените варианти отвежда на различно място в книгата. Книгата е подходяща за цялото семейство. Срещаме ви с Красимира Дуковска в разговор, който направихме след края на срещата и с учениците. Какво виждате в очите на тези деца? Защото ние дойдохме и седнахме в края на срещата, но те като че ли са жадни да ви питат, да се интересуват. Какво първо виждате? Едни пламъчета в очите ли? Да, първо виждам усмивките и след това започват въпросите. Понякога въпросите са доста странни. Вие познавате ли Левски? Вие виждали ли сте Левски? И аз казвам, да, мисля, че го познавам, защото доста съм чела за него и вие също можете да го познавате повече, ако четете повече, ако се интересувате повече. И така започват въпросите един след друг. Разговорите протичат много интересно, срещите протичат много интересно. В никакъв случай не са досадни и на децата не им доскучава. Това е, според мен, важно, да не оставам момент, в който да им е скучно, да се чудат как да изтече времето и да бягат навън. Напротив, опитвам се да ги задържа, да задържа вниманието им, пускам им кратки филмчета, говорим части от биографията на Левски, говорим за това тях какво ги впечатлява от биографията му. И така, общо взето, срещите протичат много интересно. Очите им през цялото време са будни, което е много важно. Ако усетя, че в някакъв момент вече губят интерес или са уморени, предпочитам да приключи срещата, отколкото да остава в тях впечатлението, че срещата е била скучна. Кажете ми повече за тази книга, която вече имах възможност да кажа, че е книга-игра. Дякона още е жив. Тя си има сигурно предистория или някакъв повод, не само посветена на годишнина на Васил Левски. Да, историята започва няколко години назад. Моят дипломен филм като режисьор, филмов режисьор, беше за 2 юни, посветен на 2 юни. И когато казах в университета, че съм избрала тази тема, преподавателите ми реагираха всичките доста така с задръжки. Казаха, ма как Ботев, не пипай Ботев. Това е тема, върху която са работили големи режисьори. И аз казах, не, аз искам точно тази тема с сирените да започне филма с нея, да обхвана нея. И мисля, че ще стане един интересен, по-различен филм. Аз съм кандидатствала история, бях приета в Софийския университет, но избрах да уча икономика. Тръгнах по друг път тогава. И може би историята е останала в мен и любопитството ми към нея, защото историята е интересна, но е много важно как ще бъде поднесена. Ако бъде поднесена интересно, както вие видяхте днес, че този разговор всъщност доказа, че историята е интересна. Ако бъде представена интересно на децата, те могат да се запалят и да познават нашите герои, което според мен е много важно. И направих един филм 20-минутен с една колажна структура, която задържа вниманието на децата. Той е подходящ може би за 5-6 клас, защото те тогава учат Ботев. Вече в доста училища го взеха, гледат го децата. Аз се радвам пък, че той е полезен и има живот. Професор Пантев се съгласи да участва. Той е част от филма. Вие знаете, той е сладкодумен разказвач. И в Враца от музея също историк разказва на децата. Имахме много камери разположени. В самия 2 юни, по време на сирените, можехме да чуем мнението на хората, на чужденците. Филма стана много интересен. Художествен ръководител ми е Стефан Командарев. И когато реших да направя филм за Левски, ние снимахме преди 3 години с мои колеги филм за Плевен, за плевенската епопея. И някакси реших, че в тази трилогия липсва Левски.
реших да бъде филмът разказан през една книга, негова наследница да получи книга за рождения си ден и да тръгне по стъпките му. Аз познавам негова наследница, младо момиче, много красиво. Така, идеята беше това, но такава книга не можах да открия, по която да тръгне филма, да върви по стъпките му по интересен начин и се наложи да я напиша. Когато я подредих, се оказа, че тя е доста приятна за четене от младите хора и си заживя собствен живот. Сега се опитвам да правя по същия колажен начин филмчета. Вие успяхте да видите филма ми от Букурещ, който е кратък, но показва едно място, което е историческо и малко известно. Това е Слаковия хан, където се помещава ОБРЦК. И може би по този начин се опитвам в момента да направя, да осъществя този проект, който съм имала заложен, когато съм писала книгата. А има ли въпроси? Това не е първа, няма да бъде и последна такава среща с децата. Има ли въпроси, на които вие няма да сте готова да отговорите, ако децата ви попитат, защото тук, докато бяхме, децата по-скоро задават въпроси, които са ги чували от своите родители. Какъв би бил Васил Левски, ако беше жив? Какво би направила държавата за него? Каква би била държавата, ако той беше останал жив? Много интересни въпроси задават. Това е много хубаво. Те мислят. Мен това много ме радва. Аз не винаги мога да отговоря, разбира се, на всичките им въпроси. И тук оставихме отворени доста от тях, сами да помислят, сами да анализират. Когато учат напред история, повече история, да правят тези анализи сами. Защото аз не бих могла да отговоря каква би била държавата, ако той би останал жив. Със сигурност това, и което и на тях им казах, че от такива хора имаме нужда и в днешно време, и тогава има нужда от тях. А какво да разбираме под това книга и игра? Какво следва тази книга? Тази книга следва правилата на книгите и игри до толкова доколкото, че не се чете хронологично. Накрая на всеки епизодите са написани кратки, така че да не доскучава. И на края на всеки епизод има въпрос, който отвежда читателя някъде навътре в книгата. Може да попаднат на края на книгата, след това да се върнат в началото, после по средата. И този тип четене задържа вниманието им. Разбира се, тя няма как да следва изцяло структурата и правилата на книгите и игри, защото не можем да си позволим флирт с историята и то точно конкретно с биографията на Левски. Да, била съм изкушена, когато я създавах, и аз да създам примерно едни 3 финала, в които да поразсъждавам какво би станало, ако той би останал жив, ако би избрал друг път, ако би постъпил по друг начин. Но реших, че всъщност той е Левски, точно защото е взел тези решения, точно защото това е неговия път и ние нямаме право да променяме това. И всъщност съм използвала изцяло историческите факти от официалните му биографии. Не съм си позволила по никакъв начин да създавам някаква такава художествена измислица, да го кажем.